Здравейте, хора! Ние се казваме Левил и Марти. Да, и започваме... ето го Левил. Ето хора. Ето го Мартито. Да, клекли бе. Защо не клекна се? Ето. Е, сега бе. Ела бе. Ела, стой два. Иля, трябва да чупе да вале. Да, чупе сега. Ще е добре сега. Говори с нормалния сега. Говори с нормалния сега, аз бе. Добре, добре. Сега ще игра като ти. Аз да чупим малко дърво. Сега кога не се чупил? Да, бе. Да, бе. А сега чупя, не виждаш ли? Аз ще да видя, кой ще сте го дърво. Не. Шега, ако скачаш, ще да убива. Не говори с нормалния си глас. Добре. Ой, виж, ябълка има. Да, те са падат. Браво, няма да се гладя. Мога ли? Не, мога ли? Има прасе. Прасе. Още му дава едно прасе. Има домус. Домус ли? Да. Домус! Ах. А, те скопи се. И прасе пако. Изкопах на джоба. Аз тук да чупя първо. И деца. И искаме да дадете лайк. Лайк. Точно от вас ме чакам 10 000. Ще го направите. Ако го направите, много ще се радваме. Ще се радваме. Ще бъркат ми чисто. Хело, хело, хело. Yes, yes. Това ще се радваме. Който гледа нашия клип, абонирайте се. Абонирайте ви. Да, абонирайте се на нашия клип. Ние ще правим много такива клипове. Сега, утре или до вечера ще направим още един клип. Бабош! Баба! Какво стана ли? Баба. Ще направя къщата тук. Що правиш къщата? Ако направиш къщата, знаеш ли, че... Че осъл... Че осъл велик да е малък. Да, да, бе, да. Да, бе, да. Аре, бе, не мога да речи на мен диамант, бе. Още един път ти казвам. Направи 10 лайк или... 100. Не, бе. Или 5 лайк. Що 5? Трябва ли много? Или... Или 10. А, да, това не беше. Още един приятел го има, ама аз не го искам. Що? Той се казва... Другай. Не, бе. И той се казва... Ако те са той нещо, това не добре. И той се казва Бихмет. Хора, ако гледате този клип, го харесайте. А значи сте го харесали. И този клип, като свърши... Ако сте го гледали, значи сте го харесали. И като кажем, аз сега събирам дървата и ще очи на пиварството, да даде всичко, като казвам вече. Аз съм до туалета, това тук е на майка. Петърво. Това бе всичко от нас. Хора, чао, чао.